Гласуване и преброяване е прозрачно ли? Само две изречения, уважаеми зрители. Не е чудно и това е обяснението, защо живеем в такава държава. Заради една вечеря, едно флагче или една съдийска свирчица, две топки, едно екипче или един потник за по-малките клубове, едно потупване по рамото, едно пътуване в чартер или някоя пиянска изцепка с скъпоструващо уиски за по-големите, някоя лагерче или смяна нови са стари хладилници за базите на вице-президента на Футболния съюз. И така, един световно успял футболист, не че Боби Михайлов не направи също уникална кариера, но този, този там отзад, е изключителна фигура. След Стоичко, втория ни най-успял, признат и изтъкнат българин в тази игра, в света, останала страна Гунди. И като каза Гунди, се сещам, забележете, Левски, Наско Сираков благодари на Бойко, благодари на Боби Михайлов, 40 годишно приятелство не може да се зачеркне за гласуване срещу него. Значи по-важно е някакво приятелство и някакво навеждане пред бъдещето на българския футбол. Българския футбол ще отиде там, където има място в забвение и в тотално потъване. Защото пак ви напомням, някой изобщо мисли ли, че след час започва матч световна квалификация на нашия национален отбор? И дали Димитър Илиев ще изпусне дуспа и ще ни бият 3 на 1 тук, северноирландците, както онези литовци чудат невидели, живи да ритат футбол с умрели. Нещата са отчаяващи и тъжни. И на здраве да му е, халал да му е на Боби, петия мандат и вечното там присъствие, докато му издържи черния дроб. Ще го коментираме и следващите дни, така че сега останете с рекламите, след малко ще се видим.